Здравейте! Днес ще ви представя 5 идеи за това как може да спасите храната вкъщи. Говорим за вече сготвена храна, за напазарувана храна и за продукти, които не сте успели да вложите в ястията. Гледайте ни, защото спасяването на храната спасява и семейния бюджет. Дали защото готвим повече, отколкото можем да изядем, или пазаруваме повече, отколкото можем да консумираме, понякога остава храна. Това са вашите усилия, вашето време и вашите пари. Предстои ви да видите 5 съвета, които ще поставят основата на това как може да превръщате оставащата храна в вдъхновяващ ястия. А вие ми напишете в коментарите под видеото как спасявате вече приготвената храна вкъщи. Случва се, когато готвим по-големи парчета месо, като цели пилета, цели пуйки, свински врат, цяло печено агнешко, да ни остане месо. Сега ще ви покажа как може да го трансформирате в един страхотен сандвич за закуска. Останалото пилешко или пуешко месо задушаваме в тиган, с масло или друга мазнина по ваш избор, след което подръжаме в разполовена питка и гарнираме с листни зеленчуци по избор. Може да използвате какъвто хляб имате вкъщи и каквито зеленчуци имате вкъщи. Останало картофено пюре. Останали варени картофи, останали печени картофи, супер лесен овчарски пай. Смесваме останалото картофено пюре с настървен кашкавал. Задушаваме месо или колбаси с лук и маслиново масло. Прибавяме доматен сос, всичко това прехвърляме в гювече, запечатваме с картофеното пюре и печем 30 минути на 160 градуса. Имате останали печени патаджани тиквичка, защо да не ги преобразим в едно страхотно бързо кьопово. Накълците зеленчуците, не ги пасирайте ги на кълците, аз ги харесвам с повече текстура. Добавете чесън, овкусете със сол, пипер и маслиново масло, поднесете с хляб. Ако ни останал пресен беби спанак, рукола или други зелени билки, може да ги вложим в песто без ядки. Пасираме със сол, пипер, маслиново масло, добавяме лимонов сок и получаваме едно готово песто от спасени зеленчуци. Съхранявайте в хладилник, за да може винаги да ви е под ръка за овкусяване на салати, брускети и въобще каквото друго искате да вкусите с песто. Имаме стар кекс. От него може да направим разкошни пържени филийки. Вместо хляб използваме кекс. А защо не и торт? Приготвяме тортата както приготвяме бисквитената торта, обаче вместо бисквити ще използваме сух кекс. Да използвате и козунак, може да използвате и сладък хляб, ако имате изостанал. Ще залеем с яйчен крем, който ще направим 10 жълтъка, 1/2 литър сметана и 150 грама захар. Крема правим като разбъркваме жълтъците с захар. Добавяме сметаната и готвим на тих огън при непрестанно бъркане до достигане на 85 градуса или до сгъстяване на крема. Ще добавим и банани и така готовата торта съхраняваме 4 часа в хладилник, докато стегне и след което поднасяме. Това бяха 5 идеи за това какво може да направите с вече сготвена храна и да я спасите. А сега ще ви дам още 3 съвета, които са генерално добри и полезни в кухнята. Номер 1. Не съхранявайте сготвена храна извън температурен контрол за повече от 4 часа. Съхранявайте сготвената охладена храна в хладилник на температура от 0 до 4 градуса. Номер 2. Никога не замразявайте вече сготвена храна. Абсолютно изключено е. Номер 3. Никога не прибирайте гореща храна в хладилник, защото от рязката разлика в температурата храната ви може да се развали. Също така прибирайте храната в контейнери за съхранение. Тук отварям скоба, тенджерата не е контейнер за съхранение. Любопитно ми е да разбера какви са вашите съвети за спасяването на храна. Може да споделите долу в коментарите. Ако видеото ви е харесало и ви е вдъхновило, дайте му палец нагоре, споделете с близки и приятели и се абонирайте за канала на Лидо България тук в YouTube. И не забравяйте, ако сте сготвили повече храна, отколкото може да изядете, най-важното качество, което тя притежава е това, че може да бъде споделена.